Иво Величков е психотерапевт с повече от 20 годишни опит в България и чужбина. През 1999 година със съмишленици основава Българска асоциация по хипноза. Завършва философия в Софийския университет, психология в МБО и клинична хипноза в Лондон коледж в клиника хипнозис. Преподава клинична хипноза на психолози, стоматолози и медици. Води семинари за широка публика в сферата на работа с тялото и съзнанието, дихателните практики, ефективната комуникация, личностното развитие и други. Подходът му е насочен към отключване на неподозираните знания, умения и естествени механизми, заложени във всеки от нас. Иво Величко, благодаря ти, че си тук с мен в студио Нитон. Аз отдаваш, когато се видяхме, ти казах, че не вярвам, че ще дойдеш, но съм много щастлив, че си тук. Повода те поканя е да покажем петото издание на твоята книга Хипнозата. Пето издание. За 20 години, окей. Окей ли за 20 години? Какъв тя ще е тираж, ако не е тайна? Идея се няма, защото за първ път реших сам да го издам. Преди това съм подписал договори за по 1000-2000 и така нататък, но не знаеш защо реално. Какво се става. Да. В България малко трудно се следят тези неща. Да ви кажа, да. Да си остане на трудно. Да. Но има интерес. Аз си спомням, когато съвсем случайно нали, се получи тази книга, просто водих преди години това, говоря 99-та година курс по хипноза. За пръв път и се наложи да се пиша лекции, тъй като да, няма. Аз го създавам за себе си този курс, т.е. през себе си го създавам за група хора, които искат просто да го научат това нещо. И много естествено тези лекции се превърнаха в книга, между другото, като не съм очаквал да има някаква дългосрочност, нали, като интерес. Между другото, просто бях събран и реших да потърся някаква така по-приемлива форма като книга, за да съществува. И тогава едно от добрите издателства в България прояви интерес и се оказа, че има интерес към темата, към книгата, който продължава. Си доена в тази област в България? Когато официално започна да работя като психотерапевт, хората вече разпознаха хипнозата като инструмент, с който аз работя. Просто така беше обстановката, че нямаше други хора, които в България работиха с хипноза. А когато интереса ми се появи, това е било 80-те години, тинейджерството ми, темата беше почти табу, имаше 3 или 4 заглавия, имаше само книги в България на тази тема. Едната беше на Владимир Георгиев «Хипнозата», която до сега си оставя една от важните и хубави книги в тази тема. Имаше на доктор Васил Йончев, пловдивски лекар, тук една книжка «Лечебна хипноза». Имаше «Самовнушението в древността и днес» на Иван Петров книгата. Имаше на Владимир Леви «Внушението и ние». И естествено сугестологията на Лозанов. Това бяха единствени заглавия 80-те години, които бяха преведени на български по тази тема. Всъщност, след 90-те години, когато започна да се отваря информационно страната и въобще нали, след промените, излезаха още 3 или 4 заглавия, които не бяха стойностни, честно казано. Защото това, което вече бях чел при Владимир Георгиев или при Лозан, бяха много по-пълни, така, много по-пълно представяне на цялата тема. Всъщност, първите наистина полезни книги намерих на руски. Имаше руска книжарница в София. Нали. И в Пловдив имаш? В Пловдив имаш. Аз тогава проживеех и учих в София. Им беше нали, да, там ареал, дет се казва, зато ви у нея. Спомняше за 25 стотинки съм си купувал книги от руска книжарница. Ами, имаше брилянтни. Всичко, което го заглавите ги имаше на руски. Жу, сега е много хубаво кафене. На място в руска книжарница. Да. Да. И така всъщност, докато издадах книгата 99-та, всъщност нямаше друго заглавие български автор. Аз съм много така приятно изненадан, че книгата се наложи за тези години, просто не изчезна. Интересът остана към темата по принцип, явно и към
начинът, по който написана книгата, защото споделянето на хората ще е достъпна, разбираемо. Много достъпна и много увлекателна. А темата е изключително сложна, меко казвам. Аз мисля, че сложните теми трябва да се обясняват просто. Поне моето, аз не мога да разбирам сложно. Аз ако на мен си обясна просто, аз не мога да обясна просто по принцип. Да. Така че обяснението, може би, което предлагам, а това го забелязвам, вече имам опити в толкова години в преподаването, е, че принципът е опростяване, опростяване, опростяване. Значи аз не го разбирам. Изключително скромно и гениално, бих казал. Не знам дали да. Това е истина, това не е поза. Това не е поза. Аз си познавам стила на мислене и на поведение. Даже с различни, имал съм шанса и късмета да бъда на различни лекции при различни лектори, учители, инструктори и така нататък, в най-различни сфери, горе-долу в моята сфера. Понеже и от най-добрите ми приятели са ученик, той е професор в Оксфорд и той се казва Иво Влаев. Ако някакъв път да не може да покажеш за разбор, страхотен. Ти спомена за него, да. И като живях едно време в Англия, той си учи още в Оксфорд. Сега преподава там, тогава учи и съм ходил често при него. И си не е възможно да бъда най-различни свободни лекции. Но просто си давам сметка кога, не знам. Ако нещо ми е сложно, аз изключвам, аз не мога да го мисля. Докато не си го проста, аз не го чувам. На хора, които имат много сложено мислене и изказ. И те си ги разбират нещата, най-вероятно. Имах такъв гост, е психиатър, да. Доктор Тимитин. Да. Мога да си представя, защото го знам, смисъл, да. Потока на мисълта и говоренето. Да. Някой може да го определи това като елитарно мислене и говорене. И сигурно е такова. А тъй като му познавам още Антифаус едно време, като... Да, втората му. Да. Първата е, ето да говори, конфесион, бунт на бездарницата. Да, бунт на бездарницата, да, за тези неща. Но, примерно, аз знам, че има смисъл от всяка книга, особено от тези дълбоки книги и така нататък, но не като ме сложа, аз не мога да го разбера, не мога да продължа. И горе долу това ми е подхода на... Подхода към мене ми е подхода и на преподаване и на писане. Ако не си го опростя, аз съм загубен. Ще те провокирам. С удоволствие. Чета от книгата ти. Това е на Форзас тук. Истинската хипноза е начин на живот. Почти алхимично трансформираш практикуващия в постоянно еволюираща личност, оказваща, дори несъзнателно, благотворно влияние върху заобикалящите го. Истинската хипноза не е цел, а средство, помагащо ни да станем по-добри. Истинската хипноза е начин на живот. Чак пък. Не ли малко пресилено? Това е моето виждане. В смисъл, всяка книга е само споделяне. Кажи защо мислиш така? Защото в момента съм на 53 години. Карам 53-на. 52 съм, върши 53-та карам. В момента се занимавам със същите неща, с които занимавах 1985-6 година. Аз сега се замисля, аз карам 50. Чакай, не трябва ми повече време да отговоря. Но вероятно си прав. На 16 век, като ми попадна книгата на Владимир Георгиев за хипнозата. Защото четях всичко в библиотеката. Да. Градската. Да. Не съм имал интерес към хипнозата и към тези. Аз четях всичко. Просто аз съм израснал с четене. С много-много четене. В смисъл това беше... Може би ако бях съвременно, сигурно щях само да съм в интернет и да гледам нещо и да чета, но тогава просто бяха книгите. А по същото време бях почнал и да занимавам с болни изкуства и да тренирам. Тоест някакси съчетавах тези неща и тогава една от книгите, поредните, които ми падна в библиотеката, беше хипнозата на Владимир Георгиев, която беше в градската библиотека. И без да знам нищо, без да съм чувал нищо за това феномен, прочетах и вътре просто имаше описан примерен текст за въвеждане в хипноза. Съвсем на шега го пробвах с мой приятел и си имал огромния късмет, че той просто е бил внушаем. Нещо, което много по-късно си дадах сметка, че има хора, които са внушаеми, хора, които не са, хора, които влизат в транс, хора, които не влизат. Това ще мога да обясниш какво значи внушаем.
Хипнабилен по-скоро. Т.е. човек способен да влиза в хипноз, защото да. Това да си внушаем... Не всеки човек е способен, така ли? Всеки човек е внушаем, всъщност това трябва да изясня малко терминологията. Всеки човек е внушаем, но не всеки човек е хипнабилен. Т.е. има способност да влиза в дълбок хипноза. Да. Горе-долу, кой една трета от хората способен да влиза в дълбок хипноза. Тогава аз не го знаех това. Тоест, повечето не могат. Повечето не могат по този дълбок, безпрекословен начин да преживяват хипнотичния да. Транс. И ти попадаш точно на този от една страна. Въпрос на късмет. Смисъл, това ми е най-близкият приятел, нали, беше вкъщи, как дай да пробваме нещо, той каза, окей. И беше очудващо така, нали, преживяването. Защото аз му прочетах текста абсолютно формално, нали, смисъл, абсолютно формално, като на игра, като на шега. Като опитах, чуваш ли да съм, той каза, да. Той се представя. А ти казваш веднага, че го се спромене, когато... Ами, аз мисля, че той се преструва, честно казвам, тъй като в смисъл аз не съм го приемал. Настръхвам сега. Но в книгата бях чел, че е възможно да бъде обезболена част и реших, че няма как да имитира дали го боли. Как му ще бъде чувств на ръката, един пергел му забих. На всеки случай, да ви дали истина. Като се окажа, че истина се изплаших, защото, нали, аз не съм очаквал това. О, нещо. Това споделя си го другите? Споделя съм го, да. Това е направо ме тръпкам по момента. Споделя съм го. Веднага звънах на приятел, който живееше близко по телефона. Добре, че беше вкъщи, защото имаш само домашни телефони, естествено. Да, това щях да питам, нали? Да. Как си звънна? Край за изми, тук бързо той дойде. Викаме, той в хипноза, вика, не е вярно, викаме ти пергела, виж как се. Ай, той му! И всъщност, понеже тогава си мислих, че никога повече в живота няма да бъде такова състояние, си позволи да държа дълго време да пробваме всичко, което го пише в книгата. Към друг път няма да видим такова нещо, разбираш. След което чета как да го събуда. Аз знам колко е било безотговорно. Аз бях на 16 години. И тогава. Нито съм предполагал, че се случи нещо. Те прекъсна. Приятели ли сте още? Много добри. Защото той не помни нищо. Защото не помни. След това му разказах, той не вярваше на нея. Че е било. Така че имаш и амнезия даже спонтанно. Значи ти от 16 годишен си занимаваш това. Съответно, други ден, като ти е в училище, казах, аз мога да правя хипноза. Айде да видим, и смисъл. И тогава започна да търся други книги. Тогава са тези другите заглавия, ги открих, които да споделих. Действа. Защото за мен беше много впечатляващо като, като случване и като преживяване. И всъщност се оказа, че беше едно огромно самообучение. По най-безотговорния, ако щеш, начин в училище, по най-емпиричния начин. Ето това беше живота потворен. Няма интернет, друга няма споделяне, няма социални мрежи. Всъщност след това 2 години казарма, след което бяха промените, поработих, като отиде да уча психология и философия, защото това беше най-близко до интересите ми. И това, което отиде да уча, в смисъл не го намерих и не го открих в програмите по психология и философия, тъй като това да учи психология или философия не е нищо общо с психотерапията, не говорим с трансовата терапия, тъй като хипнозата е трансова терапия. Просто нямаше все още никаква структура и никаква организация и никаква информация в България относно това течение. И едва 10 години, значи аз ти говоря 86-та, да кажем, на 16 години съм бил, като се е случило това нещо. Едва 10 години по-късно, 96-та, успях да отида в... това беше 8-ми Европейски конгрес по хипноза в Будапеща. И тогава 10 години по-късно за пръв път видях как аджеба, нали, е представен и се изучава и въобще се подхожда към този феномен. Имах представени там, аз вече имах записани такива разни домашни видеа, нали, приложения, истории. Така. Как сте възприемали в началото? Странно. Къде? Ами, кой? В България, тогава, хипноза, аз почти също, не почти, в същото време сме израснали. Да, да. А комунизъм, див, нищо странично от... Първи ми, това, 10-ти клас ни караха да пишеме реферати за национален политически конкурс, които сме отличници. Имаш такова нещо. Бяхме длъжни да пишем отличници и да ги защитаваме пред класа, пред 10-те класове, пред училищата, ако минеме напред пред общинско, окръжно и републиканско ниво. И ако си на едно от първите места на републиканско ниво, влизаш без се изпит в избрано от тебе учебно заведение. И аз бях длъжен да пиша реферат, защото бях отличник. Реферата ми се казва, хипноза е нейното приложение в практиката. За колко години си?
Ми 10-ти клас. 17 години. Пазаш ли си го този реферат? Не, пазя си наградата, защото бях на първо място на окръжната защита. Имам книга подарък комедите на Аристофан с надпис от ДКМС за първо място на национална политическа конкурсия. Моята книга е Елин Пелин. Подарък от директор. Да. Но и тогава даже мога да се вода репресиран да ти кажа честно, защото аз бях на първо, бях се подготвил да отида на републиканско и не ме пуснаха, защото не беше политически ангажиран. И може да се пише репресиран. Да, но става въпрос, че даже тогава спомня, че направих първия експеримент с учителката по физическо. Помолих я да събере деца, които са 3-4 клас, имат физическо и да ги кара да правят физически упражнения, след което им мерим пулса, след което пак правят физически упражнения. Но ти правиш нещо. Не, аз имах плоча, бях взел плоча от библиотеката на Института по сугестология с автогенен тренинг. Оля, аз това го помня, автогенния тренинг. Да, и им го пускам и след това им мерим пулса, колко по-бързо се успокоява и така нататък. Това си го спомням плочета. И аз съм се пускал вкъщи, не помня, да. Някой ученик ми е донес. Тя беше еднаква от двете страни. Да. Тя беше от Института по сугестология. Оле, какво нещо. И всъщност, нали, в реферата на дете, когато си имах този експеримент, нали, един вид да докажем какво е. Какво се случи? Не, то беше формално, в смисъл. То явно, че се успокояват, нали, по-лесно децата и пулса и всяко друго нещо, някой заспаха. Но това беше така, че няма как. Моят живот е свързан с това нещо. И ако някоя линия ме е формирала, нали, това е хипоза. Е това. Така че аз няма какво друго да споделя и да кажа в този цитат, който разбирам, за мен. Разбирам се. За мен аз не мога да работя не само хипнозата, начинът, по който живея, това, което правя като професия, психотерапевт, няма как да бъде от 9 до 5. Да, това е начин на живота. Не става, то трябва да е състояние. Хипнозата, начин на живота. За мен. И смятам, че ако човек се занимава не с хипноза, ами с каквото и да е друго нещо, за него най-правилно, най-ненатоварващо, най-естествено ще бъде да е начин на живота, а не да от 9 до 5, независимо какво правиш. За една част от хората, да. Вероятно, ако нещо не натоварва, не го прави. О, хора нямат избор вече. Да. Много широк ще е разговора. Истинската хипноза не е цел, а средство, помагащо ни да станем по-добри. Първо, че не е средство. Не е цел. Естествено, че не е цел. Много хора смятат, че е много сложно да се научат да правят хипноза. Това е най-лесното нещо. Аз водя курсове от 99-та година до сега почти едни същи. Като тематика и като формат. И ако трябва този курс да бъде фокусиран само върху хипноза, той трябва да е един час. Но човек има нужда от цялостно разбиране на процесите, които върват, как функционираме. И затова, въпреки че е кратък по принцип, няколко дни, там 2-3 уикенда, 3-4 уикенда, зависи от формата. Позициониран, но всичко останало е цялостното разбиране, принципното разбиране за това как функционираме, и тогава човек вижда колко елементарна е самата хипноза като техника. Тя е елементарна. Няма как да прочетеш един текст, да я пробваш и да се получи, ако не е елементарна. Само че, за да не се получава на късмет, това само защото другия е способен да влиза в транс-хипноза, ти трябва да си даваш сметка за това как функционира съзнанието и подсъзнанието, какви процеси се случват в нас, да видиш правилната психология, защото психологията става все по-популярна напоследък, все по-популярна и все по-малко си дават сметка хората колко нереална наука е. Тя не е реална. Да. Тя съществува. Психологията съвременната в сферата на психотерапията, говоря най-вече, съществува грубо казано от 100 години. Както Фройд, нали, се появи на сцената и така нататък. И ти ги описаш вътре всички. Да, въпросът е, че на всеки 10-20 години се видоизменя почти корено като възгледи.
около 2000-та година бяха, можеха да се преброят около 100 психотерапевтични школи в света. Днеска може да се преброят около 650. Да не сметка колко реално може да бъде това нещо. Има нови думички просто за неща, които са много стари. Между другото, нещо, което не знам колко човек си замисля. Когато говорим за психотерапията и че началото на психотерапията е, започва с Фройд официално, началото на 20 век. Вече е апогея или пък, да кажа не апогея, но твърдо призната е около 1920 година, вече като част от лечението и така нататък. Но това е в началото на 20 век. Повече от 200 години по-рано хипнозата е представена в медицинските среди и се използва от Франц Месмер, от Маркиз Дюпюи Сегюра, Бат Хосе Фария, Бен Хайм, Шарко и така нататък, всички тези. Тоест, реално първият психотерапевтичен метод, използван в медицината, още докато няма психотерапията, вместо лекарства, вместо дени душо и вързване с колани, е хипнозата. Аз говоря за едно и също нещо с друго име, вероятно. С друго име. В момента страшно много основни, принципни така, техники, практики, методики са просто видоизменени с нови имена. И това аз го наричам винаги козметика. Това е бизнес. То, че е бизнес. Маркетингова козметика е. Като принцип. Защото смисъл на козметиката не е да разкрива, да скрива същността на нещата. И да продава надежда също. Продава. И за това човек трябва да се надежда. Ограмоти в тази сфера, ако иска да го работи, да бъде ефективен, това да бъде неговия път. Дай ми пример за нова упаковка с ново име за старо нещо. Много ми е трудно, защото са безброй, аз косете за една просто... Па и да не обидим някой без диск. Не, аз нямам проблем за това нещо. Аз, целта не е обида, целта е да може да някой да се види. Например, има техника, която се нарича Theta Healing. Може да се чува, нали? Theta Healing. Нали? Като това е базирано на това, че нашия мозък може да бъде в бета, алфа, тета и делта вълни. Да работи. Спрямо това в какви вълни работи, той е в различно състояние. Така е, бета е в будно състояние между 15 и 30 Hz, в алфа е между 10 и 15 Hz. Това са всички тия медитативни състояния, нали, когато съзнанието още е будно и още го има. Когато говорим за 10 до 5 Hz е тета вълните и от 5 Hz надолу до частта на мозъка е делта. Това, което нарича Theta Healing, пак е хубаво, окей, супер е, но то се върши в алфа ниво, защото човек има спомен и си говори. От 10 Hz на дълго, когато си Theta Healing, нямаш спомен и не може да правиш никаква активност. Примерно, човек трябва да се ограмоти, дори за да може да си назове метода подходящо. Разлика само в херцовете ли? В функционирането. Значи, в алфа тези ниво, различни... В алфа ниво, това, което те го изпълняват като техника, се извършва в алфа ниво, защото тогава има активност на кората на мозъка и тогава съответно всички тези процеси могат да бъдат изпълнени. Ако човек е в тета, това, което го наричат, нали, цялата методика не може да бъде изпълнена по този начин. Примерно. Ще ти попитам, може би, леко в страни, но е свързано. 432 херца. До 1940 някоя година. Това е официалната височина на тона ла. Да. Хитлер, Гьобелс, така, нали, цяла история, но там няма да се пускаме сега в това. Те правят, международни, не знам че, приемат, че лато става 440 херца, даже 42 херца. Тук сега се включва теорията на конспирацията, нали, как на 32, на 432 влиянието е едно върху мозъка. Съм чел, не знам дали истина. Пък на 440 влизаш в някакви резонанси и дисонанси спрямо чистотата на, примерно, на въртенето на земята, звука, чистотата на сърцето. Така. Има ли някоя... Къде е истина? Чел съм на тази теория, познавам, не знам. Не знам. Мой дядо беше акордьор, настроиваше пиена. И той много ми е разказал за... И по много интересен, защото той го правеше. Той за 2 минути ми настроя едно пиано, примерно основни тонове, по които се разпределя после всичко, на 632 херца, или ми пуска музика на 632 херца. Сега в интернет имам свободна музика. Наистина по друг начин звучи. Няма как да не е по друг. Вече защо и как е направено, смисъл, мога само да гадая.
Точно връзка има, аз просто нямам обяснение. И нашия мозък е склонен, когато няма обяснение, да си измисля обяснение. А, да. Това учете, да. Прав си. Не, просто ми е интересно. Не искам да си намирам обяснение, просто ми е интересно, защото факт е, че нацистите го правят. Те го променят. И е факт, че след тяхното изчезване официално, това се приема като официално... Каквото и да говорим, нацистската машина е направила перфектната така манипулационна стратегия. Абсолютно. Цяла нация и не само цяла нация, цяла Европа е била хипнотизирана от тях. Много умело се го прави. Някакси ние не сме успели да се хипнотизираме, което, знаеш, че когато цяла Европа е била повлечена от това, от този подем, нали, нацистския, само ние и Дания все пак реагираме и се запазваме евреите. Ако друг. И тогава се наричали луди. И балканци, примитиви, има една реч на Бисмарк. Не. Извинявам. На Гьоринг, мисля, че беше най-вече. Трябва да намеря вече, малко ме лъжи паметта, но някой от водещите тогава, нали, който обяснява колко сме примитивни, изостанали, как не сме европейци и въобще, нали, що не мога да приеме новото и всякакви такива работи. Не може да се приспособяваме. Всъщност тази, как не се приспособяваме към тази прогресивна, нали, това прогресивно движение и мислене, всякакви неща, всъщност българите и дачани в България, Дания всъщност единствено запазва евреите. Значи, слушай, това е частен пример за вариант, в който липсата на възможност да се приспособиш е нещо положително. Ще ти кажа, за мен темата за хипноза е изключително важна и трябва да се познава, защото човек трябва да познае не за да хипнотизира, а за да може да се дехипнотизира. Това е по-важното. Тъй като ни трябва да разпознаваме внушенията, тъй като всеки от нас е внушаем. Това не е ли много трудно да разпознаваме внушенията? Поред мен не е трудно, защото внушенията са твърдения, които не почиват на факти. Провери фактите. Ма те, в нашето времето, което живеем, в средата, в която се движим, фактите и те са много лесно манипулируеми. Да, казваш, че се е случило, ма дали се е случило. Казваш, че това е така и го пише, ма дали е така. То не е факт. Това е един пример, който от теб съм чувал в медиите. Лао Цзъ, който казал за хилядата болести, които така пък ти казва, чакайте ме, Лао Цзъ, има 81 стиха написани. Да. Няма такива болести. Няма. От теб съм го чувал това. Нещо, това нещо го имаше едно време. Някой каже, аз така мисля, пък Ленин го е казал. Да, и ти клякаш веднага, защото е Ленин го е казал. Да. Въпросът е такъв, че не знаем ли нещо, трябва да знаем, че това е факт, че не го знаем. Тоест не може да предполагаме, нямаме право да предполагаме, нямаме право да приемем концепция. Факт е, ако някой ми каже, че е паркирал отвънка, това още не е факт. Това е информация. Да. Ако всички може да го проверим и всички може да съгласим, че там, тогава е факт. Да. И ние трябва да различаваме факти от мнения. Тоест, тази материя те учи да разпознаеш факти от мнения. Защото ние всички във всяка една роля, независимо в коя роля на общуване сме, ние сме или внушаеми, или внушаващи. Просто защото внушение означава с думи или действия да накараш някой да повярва в нещо. Тоест, всяка наша общуване ние се опитваме да накараме други да повярва в нещо. Ако ние вярваме в това нещо, което искаме да накараме други да повярва, ние сме много по-убедителни. Едно предаване, друго каза следното, запомнил съм го. Точно във връзка с приспособимостта. Зебрата не може да живее на Северния полюс. По проста причина, че тя няма как да се приспособи на това нещо. Няма как да... Дали пък не може наистина? Ако човека и помогне, сигурно ще може. Да, правиш клетка... изолираш я, но, с термопанел и ще може. Но това ще, тези условия ще ги създаде човека. Да, и ще изкуствено до някое време. Да. Грижите ще ги полага някой друг. Да, това е отговор може. Грижите ще ги полага някой друг. Човек е най-оцеляващо същество, защото не е приспособимото и не е социализираното. Ние сме способни да социализираме много по-добре от всички други.
което го съчетае с приспособимостта, която вече е така да даденост на нашата способност на мозъка и придобиваме огромни способности. Ще видим как ще бъде изкуствен интелект тук нататък. Изкуствен интелект, това е изкуственото съзнание. Възможно ли да има изкуствено подсъзнание? Не, не. Не, точно това е, всъщност за мен е не надеждата, а противовеса, нали, на изкуствения интелект. Там не мога да барат. Подсъзнанието няма параметри, по които да го създаде някой. Ние може да измерим съзнанието. Да. Този знае толкова, на този му такова, знанието на този такова, този... А подсъзнанието няма. Подсъзнанието няма как го измериш. Подсъзнанието... Няма мерна единица. Затова в него има феномени. Т.е. феномена е това, което може да наблюдаваш, да се прояви, не може да го обясниш, не може да го контролираш. Имаше случаи с... безброй случаи има описане, които са извън нашето физическо разбиране за нещата. Хора, които оцеляват след падане от самолет. Описани случаи има човек, който половината мозък му е премахнат след катастрофа и няма никаква разлика в функционирането му. Всички знаем такива примери. Да, да. Аз сега се замислих. Аз мога да дам такива примери. Да, даже някои от теб съм ги чувал в предаване. Да, ние сме ги снимали. Она момиче от 16 етаж, което... Да, и това, и това. Безброй. Безброй имаше... Като си говорим за книгите от 80-те години, имаше една книжка, която наричаше неподозирани човешки възможности, която беше описана единствено и само такива случаи, още по това време. За майка, която повдига железен електрически стълб, защото е затиснал крака на детето и, нали, това е няколко тона. За един пилот имаше, който е катастрофа, в смисъл нещо, авария с самолета, такъв, тези малки самолети на Северния полюс. И докато чака помощ, се появява бяла мечка и той скачва върху лот на самолета, което е на 3 метра и половина. Това съм го чул. Да. Това съм го чул. Тоест, безброй такива. Същам се. Така че ние не знаем, а ние не го правим това като условен рефлекс, като заучен рефлекс. Това, да, не е научено това нещо. Не знаем откъде е. Ние се раждаме с заложени неща, заложени способности, наричаме ги безусловни, безсъзнателни, несъзнателни, подсъзнателни, свръхсъзнателни, без значение, това е терминология. Но ние се раждаме с това, което, айде да кажем, подсъзнание, да изберем за терминология. Нещо такова заложено, което не му знаем границата и съответно няма как да дадем параметри, как то се създава, как се, по какви закони върви, как се контролира, как се отключва, да, и как въобще, нали, се самосъздаде. Така че свръхинтелект ще има, нали, по-голямо човешки, аз нямам съмнение в това нещо, тъй като това е тенденцията, нали, то не е мое мислене, нали, това е, да, елементарно, нали, информация, дето се казва човек, ако се интересува те, те може да намери тенденциите. Така че ще има изкуствен интелект, който ще бъде по-висш от човешкия, но подсъзнанието е това, което ще ни остави уникални и оцеляващи според мен. Другото, което е, че интелектът, колкото е по-силен, колкото по-правилно, той по-правилно работи. Колкото е по-силен. Колкото е по-развит. Да, колкото по-развит, е по-развит. Да, колкото е по... Нали, развит е думата. Да. Да. Така че, колкото повече се развива изкуственият интелект, той ще се по-правилен и се по-правилен и се по-правилен. Но развитието винаги мяма през... За да има развитие, задължителна грешка на случайността и така нататък, което не може да го даде интелекта, това го дава подсъзнанието, това го дава природата, съдбата или каквото искаш, не знам. Т.е. ние имаме един елемент в нашето подсъзнание, което е необходим за развитието. И ние сме най-ценния ресурс, дори и за изкуствен интелект. Това е някаква светлинка в тунел. За мен е светлина. Аз мисля, че човек не трябва каквото не трябва да позволява да гледа със страх на какъвто и да е процес. Говори за страха, много интересно книгата. Да. Страха пречи много. Официално работя от 98 година психотерапия. Това са 20 няколко години и са идвали страшно много хора с най-различни заявки, да го кажем. Нали. Или формулировки на проблема си и така нататък. Спокойно мога да кажа, че всички, 90 няколко процента, примерно, каквото и да говориш, опираш до страха и нищо друго.
Няма друго. Под каква форма се проявява, без значение. Харесайте страницата на Студио Нетон в YouTube. Харесайте и коментирайте. Споменаваш в книгата, че ако човек съкрати всичките си мускули едновременно, може да дигне 25 тона. Това го бях чел някъде, даже не спомня откъде е в някакъв учебник. Аз цитирам, защото да, го чел. Да. Това е към темата, че има неподозирани способности. Това за което говорим, да, точно. Да. Сега не е точно думата, защото има, нали, различна така действие на мускулатура, т.е. няма как всичките едновременно в една посока. Това е хипотетично, да, хипотетично, да, но... Както невроните, от тук до вълната е обратно, примерно. Те някак се наредат така, но... Но да, като илюстрация, че просто не си знае потенциала. И само в екстремни ситуации го включваме. И може би не всеки. Не, всеки по различен начин. Затова има различни реакции в екстремни ситуации. Дали ще бъде замръзваш, дали бягаш, дали се биеш, дали припадаш те. Защото, нали, го знаем този да. Бий си или бягай. Да. Те са малко повече. Бий си или бягай, или замръзваш, т.е. степеняваш се, нали... Или фейн, припадаш. Не. На английския fight, fly, faint или freeze. Има ли някаква формула, която спомага да отключиш такива неподозирани? Цялото човешко търсене е насочено към този въпрос. Тоест, каква е методиката да отключим феномените в нас? Всъщност феномена, неговата характеристика е, че не може да бъде контролиран. Няма път към феномена, той е тази феномен. Хусър, както обяснява за феноменологията, той казва, феномена е това, което може да се прояви, може да го наблюдаваш, може да го използваш, но не може да го обясниш. Когато не може да обясниш, не може да създадеш методика, по която да го произведеш. Да. Пример за феномен е дежавю. Всеки има дежавю. Да. Всеки е имал. Да. И не знае как става, какво е, що е. Как да го предизвика? По желание не може да го предизвика. Това връзка става. Не може да научи никой да си предизвика дежавю. Да. Това е феномена. Да, знаем, че го имаме това нещо. Знаем, че е в нас, но нямаме път към него. И всъщност много хора се надяват през хипнозата, през транса. Това са тези желанията на хората, дълбоките митологични желания. Не може ли с хипноза да ме вкараш в дълбокия транс, да се отключи там моите способности? И стана супер. След което, нали, сам да си влизам в това състояние и сам си ги предизвиквам. Това е абсурдно, нали, просто защото има ли съзнание, нямаш достъп до подсъзнанието, така толкова чист и пълен. Всъщност хипнозата облегчава този процес. Но това е естествено така, нали, естественото търсене на човека. Защото знаем, че имаме заключени способности, просто не сме открили как да стигнем до тях контролирано. А не си иска да знаем как. Не знам защо, сещам се за мой приятел. Един мой голям приятел. Аз ти споменах за него в предишен разговор. Христо Димитров, самбо българ. Не знам защо сетих за него. Значи, спомням се, сега е пред мен просто, как ми казваш вкъщи. Хола, да знаеш, един ден ще имам ансамбъл 100 човека. Oh, и аз му виках, 100 човека, за какъв ансамбъл ще имаш? И на края на разговора, или той искаше от мен, или аз от него, примерно 5 лева на заем, примерно 10 лева на заем. Аз ако съответно нямах, исках от дядо ми, примерно. За това време говоря. Но той беше много упорит и много вярваше в това, което каза. Той просто толкова заразяващо го казваш, че и аз му се подигравах. Вика, ай стигай. И да знаеш, ще имам ансамбъл. 100 човека ще е този ансамбъл. Ще взема една голяма фирма и ще ми плаща всичко. Вика, ще ми основен спонсор. Тогава МТЛ бяха, нали, да, най-голямата фирма. Едната. МТЛ вика, ще ми стана спонсор. Викам, ай стигай. И знаеш какъв ще ми е спектакъл? Такъв. Това е България спектакълът, но аз съм го гледал вкъщи на килима, той го изпълняваше пред мен. И когато ме покани на първия му, на премиерата му в НДК, аз съм човек, който не съм фен на фолк. Да. Не съм впечатлен от такива неща. Не спрях да рева през цялото време. Защото това нещо го гледах вкъщи на хола на килима.
И той го направи. Не знам това неподозирани възможности. Не знам това е някаква много силна вяра в себе си, в успеха, в... Може да е самовнушение. Не знам, не знам как ти ще кажеш какво е това. Аз не знам какво е това. Само знам, че ние имаме вътрешен свят, който също може да бъде укрепен и може да бъде използван. Психическа сила, която може да бъде използвана. Психическа сила, може би, да. Психическа сила, характер. Някой беше казал, как да развие човек шесто чувство. Как да развие другите пет. Мисля, това са нещата. Тоест не може от нищо да стане. Да, почне от началото. Да, почне да разви другите пет. И по същия начин разви характер, разви вярата си, разви си, нали, уменията, образовай се, бори се, ходи. В смисъл, тогава ние трябва да създадем условия да се проявят феномените в нас. Колебания, цитирам те. Okay. Колебанието и несигурността са най-сигурният начин да се провалиш. Мисля, че всеки човек си е дал, който каквото и да тръгне да прави в този живот, си е дал сметка. За това нещо. Не мисля, че това е следно да кажеш едно, едно и две. Защото нашето съзнание, това, което прави, е не само да... Нашето съзнание има функцията да бъде антивирусна програма. То трябва да изчислява плюсовите и минусите и да прецени кое е опасно и кое не, кое да допусне и кое да отхвърли. Като концепция, като идея, ако щеш, като всяко друго нещо. Ако то спре, ако има план и трябва да изпълни някой, така да реши дали да тръгне да изпълнява този план, да взима това решение или нещо друго, то почва да смята плюсовите и минусите на нещата. Нормалният човек, като види повече плюсове, отколкото минуси, тръгва да прави нещата. Това е подходът на... Това е SWOT анализа в маркетинга. Да, е това. Но много малко хора са им достатъчни, много малко хора са достатъчни реалности, тъй като страха, емоциите наделяват над разума. И тогава, освен че виждаш плюсовите и минуси, почва да проектираш плюсови и минуси. Това е безкрайен процес. Да. И това те прави нерешителен, защото колкото плюс, това е плюс, а да, или това е прекалено решителен. Да, ако какво си и така нататък. И тогава, нали, стигаме до Бориданното магаре, нали, между две купи с едно как да умираш от глад, защото не знаеш кое да едеш. Нали, цялото нещо. Защото за това нерешителността е понякога четах преди години една хубава мисъл, че решителността много често е изкуство да бъде жесток на време. Чакай, я пак. Решителността много често или понякога е изкуство да бъде жесток в точния момент. Оле, колко точно казвам. Да. Към себе си, към другите, така нататък. Правилно. Като решение. Защото понякога, за да можеш да направиш нещо, трябва да прекъснеш отношение. Примерно. Да. Примерно. Да, точно така. Да се откажеш от нещо. Най-трудният когнитивен процес, който вършим, е избора. На време, може би. Да. Защото в един момент го правиш, че щеш, не щеш. Много по-лесно човек избира в заведение за бързо хранене, отколкото в ресторант за 200 ястия. Ага, да. Защото същността на избора не е да вземеш нещо, да се откажеш от нещо. За вземето за бързо хранене ти се откажеш от 2-3 неща, примерно. В ресторанта с 200 ястия се откажеш от 199. И съответно не се откажеш, не гледаш от всякъде клубнищо. Гледаш от всякъде, да, и пак не можеш всичко. И когато го приложиш в живота това нещо, то е капан, който е изключително опасен. Защото избора за това е труден, защото избора е не какво да получат, когато се откажеш. Не трябва да научим да пускаме, се отказваме. Което е много трудно. Което съзнанието, нали, то иска сигурност като трупа. Така. Цитирам. Концентрацията на вниманието върху един единствен обект или мисъл и нарекал това явление монодеизъм. Смяташ ли... Много се интересувам от... темата за манипулацията на масите. Интересно, защото участвал съм в няколко такива кампании политически, рекламно. Виждал съм нещата от, ще да кажа, от кухнята, ама не от кухнята, може би от тенджерата. Пък и покрай рекламата, с която съм се занимавал, винаги ми е бил интересен този въпрос. Това, което прочетах пред теб,
концентрацията на вниманието върху един единствен обект, дали правилно съм го разбрал, създаваш нещо и покрай това нещо, нали, вниманието се откланя, покрай това нещо си правиш каквото си искаш. Ако ти искаш да манипулираш някого... Не, в смисъл, когато говорим за моноидизма, това е, че съзнанието не може да има моноидизъм. Съзнанието винаги води диалог. Две идеи поне има. Една идея, една противоречаща е. Тоест, съзнанието винаги води диалог. Минимум. Ако не е, нали, какъв он е. Ако са повече, да, така. Да. Но единствено само подсъзнанието може да има моноидизъм. Тоест, една идея, която като няма нея противоречаща и тя направо самоотбъдваща, така да го кажем, да, магична. А иначе за манипулацията на масата, ние е психология на личността, психология на малката група, на голямата група и на тълпата. Те са различни вече, различни закони и динамика във всяка от тези, нали, случаи. Колкото е по-голяма тълпата, по-лесно се манипулира. Тоест, също е хипнозата. 10 човека се хипнотизират по-лесно от един. 100 човека по-лесно от 10, 1000 по-лесно от 100. Да, да. И, значи това е детска игра, да го правят нашите политици. Няма да говорим за политика. По никакъв начин, но да. Хората, които са там, като политици, да, са там, защото не могат да правят много други неща и правят най-лесното. Оле, е ужас. Да го кажем така. Оле, как звучи. Тук сред тия книги, да знаем ли какво казва, беше казал Буров, парламент е сбор от най-некадърните. И за Цалмира затвора, между другото. Да, защото бил много умен, много интелигентен и много директен. Да. Връщаме се на това. Ако трябва да хипнотизираш един човек, шансът да го хипнотизираш е 30%. Ако трябва да хипнотизираш един човек, имаш около 30% шанс, т.е. една трета, тъй като една трета от хората са склонни да влизат в дълбок транс. Примерно са, и съответно в дълбокия транс много лесно, там е най-възприемчив човек, така да го кажем, към идеи. Защото да бъдеш в транс означава да бъдеш възприемчив към идеи. Това е внушаемостта. Внушаемостта означава да си възприемчив към идеи. По-безкритичен към идеи. Но ако работиш с един човек, дето се казва, две трети от хората няма да се бъдат. Ако работиш обаче с 10 човека, знаеш, че поне 3 от тях, нали? Поне от тях. Значи може и 10 от тях. Може и 10 от тях, да. Ще бъдат... Ако са 1000? Значи, тук има нещо, което е по-важно. Значи, ако от 10 човека, да кажем, 3 ще бъдат дълбоко внушени, но от 100 няма да бъдат 30, ще бъдат 40. А, той се дига. От 1000 няма се 400, ще бъдат 500. Ако са 6 милиона? Ето. 5,5. Колкото повече, колкото повече, толкова повече. Да, вече по-глед. Защото ние имаме огледални неврони, ние създаваме атмосфера, ние създаваме нагласи, ние създаваме много-много такива атмосфера на възприемане на нещата. Задвижда се и други механизми. Най-силният механизъм при нас, най-силната заложена сила с нас е инстинкта за оцеляване. А конформизма обслужва инстинкта за оцеляване. Така че по принцип по-лесно да си конформист, да приемаш идеите на другите, на множеството. Библията има един текст. Стария завет. Не следвай множеството да правиш зло. Да. Тоест не винаги множеството е право. Ниче казва, откъдето пие тълпата, всички кладници са отровни. Това е страхотно. Да. Така че развитие... Човек в тълпата деградира. Това е основният закон. Защото когато е тълпа, когато е множество хора, за да бъдат заедно, трябва да се равняваш по най-долния. Това е Сократ и Протагор, когато си водят диалога. И тогава Сократ, те водят диалог за любовта, не смисъл. Да. Имат спор. Това е Пират, нали, на Платон. И тогава по различни правила иска да водят спора. И Протагор казва, аз предлагам всеки от нас да изнесе по една дълга реч, след което тези нашите тук приятели да кажат според тях кой е прав, нали.
И Сократ казва, не, аз съм стар, моята памет, и той винаги се поставя по-ниска, моята памет е лоша, аз предлагам скъси въпроси и отговори. Нали? И всеки си иска неговия формат. И Сократ печели, защото му казва, виж какво, аз ако мога, ако двама човека трябва да бягат заедно, един я бяга бързо, другия бяга бавно, този, който бяга бързо, трябва да бяга бавно, за да могат да бягат заедно. Казва, аз не мога да следвам твоята дълга мисъл, дъра. И така нататък го прилъгва, нали? И всъщност на въпроси и отговори кратки. Работи ти, Сократ естествено печели спора на цялото нещо. И също е в тълпата, нали? Ако някой бяга бързо, друг бяга бавно, забягате заедно, трябва да бягаш бавно. Или правиш. За мое да сте заедно по-малка сега, секция най- в тълпата. По-малка тълпа правиш. Деградираш. В малката група човек има възможност да прогресира. Когато малката група, когато можеш да имаш личен контакт с всеки. Да. Имаш лични отношения с всеки. Самота човек деградира. Защото ние сме социални същества. Всички тези не случайно най-много извръщени стават затворените общности. Чакай, защо самота? Казваш, къде отиват тези идеи за самотните? Те са романтично, не са реални. Те са филмови, те са литературни, не са реални. Самите пишат в килията 20 години и изкарва кода с гигас, примерно. Ако говорим, много малко хора имат психичната структура да бъдат самотни. Има такива хора, наистина. Тоест, ако ти избереш този път, по-скоро ще се провалиш. Ако той те избере, вече е друго. Да, но да. Дори и в хора, дори в... Да, каква разлика има? Да, в тези отшелници, които са оставили нещо градивно като наследство, при тях отшелници е в края на живота, не в началото. Ние се развиваме само чрез общуването. Няма такива в началото. Наистина, сега се замислям. Защото нашето мислене се развива и се нормализира и се обогатява като средно аритметично от общуването с различни хора. Физически факт е, че в самота мозъка се смалява. И на обем, и на тежест, на тегло. От друга страна, какво е в тълпа? Ако е в тълпа, общо взето... Деградира. Конформира. Т.е. търси най-лесно. Нашия мозък, общото, понеже... То се види градация, да? Той е най-енергоемкият орган в тялото. Т.е. мозъка е една 50 от площа и теглото и мащаба на тялото. Но харчи най-много енергия. Т.е. мозъка, ако спиме, харчи 10-15 понякога процента от енергията на цялото тяло. Ако трябва да решаваш задача или да си в някоя по-сложна ситуация и нещо ново, тогава може да харчи над 30% от целия капацитет. Това ли се казва, че на хората с по-нервни, с някакви психични проблеми, хубаво да правят нещо в ръцете си? Това е друго. Това е друго. Но въпросът е такъв, че мозъка, понеже е умен орган и коварен орган, той се опитва да спестява винаги енергия, ако може нещо да не го направи, да не го направи. Или пък да търси по-лесния начин. Тоест, леността винаги е била, нали, наркотика за мозъка. Леността? Винаги е била наркотика за мозъка. Да, мозъка, ако може да не направи нещо, той ще намери аргумент да не го направи. И съответно в тълпата най-лесно е да следваш, не да се противопоставяш. Ти използваш по-лесното. Готовите модели, не създаване, т.е. евристиката, не творчеството, да кажем. А това, което казваш за да работиш сърце и да освободиш главата... Месечно, явно не разбирам, но така бях чул. Не, но е така, защото съзнанието, проекцията на съзнанието в тялото е като усещане от дланите и стъплата. Тоест, кората на мозъка обработва съзнателни процеси, кората на мозъка е периферията на мозъка. Тя контролира периферията на тялото, тоест... Фините движения, фините усещания на дланите и стъпалата, общо взето са проекция на съзнанието. Буквално. И понеже съзнанието, ресурса му се използва като така, като лъч, като сноп, като фенерче, което може да свети само на едно място, не на две едновременно. Може бързо да се движи, но то винаги е само на едно място. И затова съзнанието може да е или в главата, или в усещанията в ръцете. Или да се проявява като мисли, или като работа с ръцете. Какът ходенето за това освобождава мисленето, вършната работа за това освобождава мисленето. Затова говорим за трудотерапия, което едно време се го нарича и трудотерапия, но нормален живот. Много правилно. Що нямало депресия?
Защото до края на 19 век трудно терапия, да преси, което тогава се е наричал начин на живота. Излишен ресурс. Има ли излишен ресурс на нашето внимание, съответно нашето съзнание, тогава започва да, започват проекции, а не решава и на реални проблеми. Ако цял ден ти трябва да решаваш реални проблеми, как, къде отидеш, какво направиш, къде занесеш това, как изпаш, ресурсът е ангажиран. Има ли свободен ресурс, той започва да проектира. Градивно би проектирал в творчество, примерно. Което рядко случва, защото това не е същността на съзнанието, същността му е да търси проблеми. Съответно, тъй като е антивирус на природа, търси къде нали, да има проблем и съответно проектира проблеми, има ли свободен ресурс. Това може да кажем, че е част от капаните естествено на времето, особено за младите хора. Естествено, един от факторите, които влияят негативно, особено на малото поколение, е улеснение достъп до всичко, което включва и наличието на излишно време. Казарва. Защото ние знаем свободата и отговорност. Това, че ти дадат свободно време, не значи, че то ти е от полза. Ти трябва да го превърнеш от полза, може да ти от вреда. И от тази гледна точка, наистина, хипнозата може би ти прави по-добър. За мен, е осъзнаването на това как работи съзнанието и подсъзнанието е хипноза, според мен е много лесен и достъпен начин да разбереш как работят. И да, не само начин, но илюстрация как работят. Тъй като може да наблюдаваш проявления, поведение и така нататък. Терапията е резултат на всяка неща. Всъщност, те убеждават как здравословно може да функционираме психически. Така че за мен това, което съм описал, аз го вярвам. Благодаря ти за това, което сподели. Благодаря ти. Много честно и така човешко, близко беше. Бих желал накрая да едно изречение да прочета от книгата ти връзка с книгата. Чети думите в тази книга и се опитай да намериш своята истина в тях. Книгата Хипнозата, всъщност и техники на Иво Величков, която може да бъде купена от сайта satrios.com, който желая, може да се поръчва там. Аз мисля, че човек сам създава и сам открива нещата. И ако някоя книга или някой разговор или някоя среща или въобще нещо друго, така му е полезно, то просто е създава условия за неговото търсене. И всъщност смятам, че книгата, тази или която е друга, така ще се изпълни функцията, ако просто създаде условия някой друг да тръгне да се развие, защото няма смисъл да... Човек не се развива копирайки. Не се развива копирайки. Благодаря ти много за това, че беше. Благодаря ти за поканата. Мисля, че пак ще се видим.